Вие сте с предаването Бизнес Старт. Продължаваме с разговор в студиото. Вече е доцент доктор Щерин Ожаров, преподавател в УНСС, икономически съветник в БСК. Здравейте, доцент Ожаров. Благодаря ви, че сте наш гост днес. Доцент Ожаров, минахме още едни поредни парламентарни предсрочни избори. Как изглеждат те през погледа на работодателите? Работодателите не навлизат в политическите процеси. Те се интересуват единствено от това дали ще има стабилност. На първо място стабилен парламент и на следващо място стабилно правителство, тъй като очакванията са най-вече и към парламента, който би следвало да приеме редица закони, защото, както разбрахме от последния парламент, средствата от плана за възстановяване и устойчивост, тяхното усвояване изостава. Тук трябва да подчертаем, че Хърватска и Гърция получават четвърто плащане. Ние сме получили едно плащане. Тоест другите вече са получили четири и Хърватска и Гърция се насочват към пето плащане. И това е най-вече заради липсата на приети нормативни актове от един редовно действащ парламент. Разбира се, изключително важно е в момента, тъй като сме в бюджетна процедура, да има и стабилно правителство, което трябва да вземе някои стратегически решения. Стратегически защо? Защото България трябва да представи фискалния средносрочен, националния средносрочен фискално структурен план 2025-2028 година на Европейската комисия сега. Трябва да го представи, който е стратегически документ, а не ежегоден както бюджета, но пък с сериозен импакт върху бюджета. Така че доста отговорни действия поне от тези две гледни точки предстоят, а и не само от тях, а и в този смисъл всички се надяваме на една стабилност. Как се прави такъв стратегически документ, който засяга бюджета, когато не знаем дори с какъв хоризонт ще бъде следващото правителство? Той трябва да бъде направен на база на съгласие от, въпреки всичко, от основните политически сили, които са попаднали в парламента и съответно, които биха оформили едно правителство. Най-малкото те трябва да са наясно какви структурни мерки би следвало да се приемат, защото аз слушах и интервюта на госпожа Кристалина Георгиева даде скоро и тя също маркира, въпреки така приличното макроекономическо състояние, някои рискове, така че би следвало те да бъдат коментирани. Какво очакват конкретно работодателите от новата власт? Първо, устойчивост от гледна точка на фискално-осигурителната тежест до приемането ни в еврозоната. На следващо място, ускоряването на този процес. Също така, продължаване на така доброто движение по отношение на членството ни в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие и определено някакъв натиск да станем членки. Всъщност ние сме, но да започне действие за нас сухопътния Шенген. От гледна точка на бюджета, работодателите това, което очакват, все пак всички да забележат, че има преизпълнение на приходната част. От данъци с 13% и горе-долу всяка една последна година, от последните 2-3 години има 7 милиарда преизпълнение, но дисциплинирани по отношение на разходната част. Крайна сметка, политиците трябва да си дадат сметка, че ние сме държава, която е валутен борд, т.е. паричен съвет. Търсим от една страна фискална дисциплина, от друга страна разходната част на всеки един бюджет е разхитителна. Пандемията мина, инфлацията силно намаля и тепърво ще бъде устойчива на ниско ниво. Така че всичките тези неща най-общо могат да се кажат, че ги очаква бизнеса и не на последно място стимулиране на икономическия растеж. Доходите са функция на икономическия растеж. Тук трябва да подчертаем, че ако гледаме съседни държави, Румъния особено, Румъния в момента трансформира икономиката си, ние нищо не правим. Защо Румъния трансформира икономиката си? В Румъния частните инвестиции са 27,3% от брутния вътрешен продукт, пред нас са 17%. Тоест при тях са 27,3%, при нас 17%.
при средно за ЕС 23%. Тоест, частните инвестиции като цяло двигател на икономически растеж показват преструктуриране. Реалните им публични капиталови разходи са двойни на нашите, близо 7%, които реално се реализират. Също така, производството или завършващите висше образование в STEM специалности там са 30%, при нас са 19%. Тоест това показва едно технологизиране, защото ти не можеш да направиш дигитална структурна трансформация без да има кой да извърши. На практика STEM специалностите са показател също, освен частните инвестиции. Всичките тези процеси показват, че Румъния преструктурира икономиката си, докато ние нищо не правим. Ние оставаме в едно отминало време като структура на брутния вътрешен продукт. Политиците би трябвало да обръщат внимание на тези неща. А реално съседните държави са така много показателни, защото ние винаги се опитваме да сравняваме с Германия, Франция, Италия и така нататък, но ако Румъния и другите съседни държави вече ни изпреварват, Хърватска също, разбира се, това трябва да ни даде ясен сигнал, че ние силно изоставаме. Как трябва да се преструктурират така? Защото едно от доказателствата именно за това, което се случва, е инвестиционната среда у нас. Сигналите, които получаваме, че тя не се развива така очаквано добре, както всички бихме искали. Какъв е вашия поглед именно към инвестиционната среда у нас, както и към развитието на бизнес климат? Тук отново статистиката е безспорна и винаги показва обективно. Статистиката на БНБ показва, че имаме срив на преките чуждестранни инвестиции с 77%. За какъв период? Спрямо миналата година, т.е. периода септември тази година, спрямо септември миналата година, за едногодишен период 77% срив на преките чуждестранни инвестиции. Това е видимо, множество големи инвеститори от България, поне трима напоследък се изместват, но това е само върха на айсберга. Още малко данни за Румъния. България има въглероден интензитет, който е три пъти по-голям на икономиката, което силно влияе. Знаете, че цените на квоти бяха 90 евро, да, сега малко са спаднали до около 70, но това силно влияе. Също румънския енергиен интензитет на икономиката е 60% само от нашия. Тоест те вече достигат средните европейски нива. Такава трябва да е насоката и на нашата икономика. Реално тепърва ние трябва силно да преструктурираме енергийния и въглеродния интензитет на икономиката. Също, гледайки доклада на Марио Драги, мисля, че българските политици също не са си направили изводи. Ние тук говорим какви кръпки на бюджета трябва да направим, за да платим една заплата в публичния сектор или друга заплата в публичния сектор. А в доклада на Драги се говори за генеративен изкуствен интелект, развитието му в Европейския съюз, за космическа индустрия, за високотехнологична фармация. А при нас високотехнологичният сектор в икономиката прекосили 12%, което е отчаяващо, всичко друго добивна, преработваща и така нататък, нискотехнологична промишленост. Тоест няма стимули за инвестиции с високо добавена стойност в българската икономика, докато останалите икономики в ЕС вече отиват реално в 21 век. Нашата икономика стои в 20. Как ще бъдат върнати тези 77% чуждестранни инвестиции у нас и какъв план трябва те да изпълнят, за да могат да нарастват, а не просто да си ги възвръщаме? Много са посоките. Първо, ние нямаме фискални стимули наистина за по отношение на стимулирането на високотехнологичните и въобще на инвестициите. Някои други държави какво правят? Нулев данък върху реинвестираната печалба, свиване на данъчната основа върху високотехнологичните инвестиции или инвестициите с висока добавена стойност и така нататък. Ние това го нямаме. На следващото място е институционалната среда, дори Нобеловата награда по икономика тази година е в тази област. Като се погледнат индикаторите на Световна банка, институционалните, ние сме единствената държава в ЕС с отрицателни индикатори. За ефективност на правителството е отрицателен индикатора на България, единствения в ЕС. На следващото място върховенство на закона също отрицателен индикатор.
корупция и така нататък, останахме отново в сивия списък за прането на пари, най-така кратко казано. Всичките тези неща, чуждестранните инвеститори ги гледат. На следващо място, на второ място сме в ЕС по темп на увеличение на заплатите, и средна и минимална, но при два пъти по-нисък икономически растеж по отношение на първи и на третия, т.е. Хърватска и Румъния са първи и третия, те имат два пъти по-висок икономически растеж и могат да си позволят такъв темп. Докато ние с два пъти по-нисък икономически растеж правим нещо, и разбира се, за производителността на труда тук въобще няма да коментирам, правим административен натиск върху реално инвеститорите и върху бизнеса с заплатите, което изобщо не отговаря на икономическото състояние. Как реагират работодателите именно на това увеличаване на ръста на минималната работна заплата, което предстои? Ами при 57% производителност на труда от средната, забележете, в Румъния даже с 20% по-висока от нашата по отношение на средната за ЕС-а. Това е нещо абсурдно. Това е гръцки сценарий. Гърция беше тръгнала по този път преди 2010 година да увеличава доходите без значение на икономическия растеж, след което мерките, европейските мерки ги върнаха обратно. И сега единствената държава, която е след тях по отношение на доходи, сме ние. Тоест, това е показателно, че така не се увеличават доходите. А как реагират работодателите? Разбира се, негативно. Това в средносрочен период, тъй като продължава от 2002 година насам, ще доведе първо до заместване на работните места с технологии, т.е. ниско квалифициране човешки труд ще бъде заместен с технологии, до отлив на инвестиции. Много инвестиции напоследък се местят в Молдова и в Румъния, до отлив на инвестиции поне към близките държави и по някакъв начин до натиск правителството да овладее разходите, бюджетните разходи, по начин, по който те трябва да бъдат свързани с реформи, което ще доведе до съкращаване на държавната администрация. Това едва ли е основната цел, но ще се стигне до там. Интересно е, че в този момент отново се повдига диалогът за данъчните закони, за промяната на данъци. Дори интервюто, което вие цитирахте с Кристалина Героева, и тя коментира данъчните размери у нас. Смятате ли, че на дневен ред трябва изобщо да стои диалогът за промяна в данъчния закон? Лично според мен, аз винаги разсъждавам като икономист и научен работник, който работи с формули и с цифри. Това е невъзможно в момента. Ще кажа защо. По чисто обективни причини. Значи, на първо място, кой ще бъде изключен от данъчното облагане, това ще бъдат всички тези, които са с минимални доходи, с размер на минимална работна заплата. До 1200 лева към момента реално получават над 1 милион човек. Т.е. с необлагаем минимум ще бъдат над 1 милион от общо под 3 милиона активна работна сила. Една трета, ако с необлагаем минимум, то за останалите данъка трябва да, скалата трябва да е 40-50%, което е абсурдно. Другото нещо, Румъния 10% има данък от 2018 по доходния. Сърбия, Северна Македония също е 10%. Аз не знам дали някой гледа това, но както казах напоследък, доста инвестиции се местят в тези държави и в Сърбия, включително автомобилна индустрия и друга. Тоест при нас, ако стане по-голям от 10%, а в тези три държави, още еднъж повтарям, Румъния, Сърбия, Северна Македония 10%, там ще се изместят инвестициите. Заплаха ли прогресивния данък за инвеститорите? Заплаха е, защото реално инвеститорите трябва да дадат такъв доход на тези, които работят за тях, или тези, които са довели и привели от чужбина, защото при нас има недостатъчна квалифицирана работна сила, който да води до добър личен разполагаем доход, за да тези хора да имат висока производителност. Ако те не могат да им осигурят при едни високи данъци добър личен разполагаем доход, то високо квалифицираните кадри просто няма да стоят при този инвеститор. Те заради това си тръгват инвеститорите в крайна сметка, защото това също е проблем.
По отношение на корпоративния данък, първо, малка част от него е част от структурата на данъчните постъпления, но ако гледаме ефективен данък, отново в съседни държави, ефективният корпоративен данък не е много по-висок в Румъния. Той формално е 16%, но ефективен корпоративен данък е при тях около 13,7%, т.е. много малко над нас. Дори тук да се изравни с този, то като гледаме структурата на приходите, на данъчните приходи, това няма да донесе почти никакви приходи в бюджета. И последното, което бих казал, е, работодателите силно настояват преди да коментираме промяна на данъците, тъй като всяка година се събират допълнителни 7 милиарда при сегашната система. Защо да я променим? За до година също очакваме още 7 милиарда над тези, които са събрани сега. Да се погледне разходната част на бюджета, която е разхитителна. Там наистина има силно притеснителни неща, т.е. наливане на пари без никакви реформи, наливане на пари в неясни посоки. В този смисъл, преди да се говори винаги за увеличение на данъци, се говори за затягане на разходната част. Много ви благодаря за вашия коментар. Доцент доктор Щерио Ножаров, преподавател в УНСС и икономически съветник в БСК.